90% от хората не знаят отговора на този въпрос. При тази ситуация, при определяне на реда за превод през кръстовището се правят следните правила. Дам няколко секунди да помислите. А ето ги и правилните отговори. През кръстовището преминат пътни правни средства, които имат разрешаващ сигнал с фара, защото ако няма разрешаващ сигнал, съответните не могат да преминат. Така, много е близко до ума, много логично, че когато тук светли зелено, това означава, че не срещне свет зелено. Обаче не завиваме наляво, съответното е с предимство. Затова завиждате наляво пътни правни средства на разрешаващ сигнал пропускат насрещно движещите се. ППС на разрешаващ сигнал може да си прилагат правото за предимство за стоящи. Това няма как да стане, защото няма как той разрешаващ, той разрешаващ. Винаги са един също друг. Ако искаш да вземеш своите листовки и високи резултати, напиши искам в коментарите.